Здравейте, коледни бастунчета! Искам отново да започна такава поредица, в която качвам за тока бока. Тук са ми къщите, но главно ще сме съседи тази. Тук що си апдейтнах тока бока и видях, че тук има някакви такива... Не знам какво е това, ще видим, но първо да ви покажа къщата и хората. Не знам защо, но това нещо зарежда много бавно. Докато зарежда, искам да ви кажа, че ми е много интересно всъщност да видим какво е онова, където беше там отгоре, защото аз все още не съм го видяла. Аз тук що си апдейтнах тока блока, защото исках да продължа да качвам. И да, това е нова поредица с нови хора, нова къща. Къщата може и да е стара, не помня много, но да. Не помня дали съм я правила нещо там. Но почваме нова поредица. Ето има къщата и тук видях, че има нещо друго. После ще го видим. Това има къщата. Това е само първият етаж. А пък това са те. Това е бащата Николай. Това е майката Ивет. Това е голямата сестра Сара. И това е малкият ти брат Алек. Сега искам само да видя какви са тези. What? Какво е това? Добре. А тези неща? Не. Махам се от, това, защото не знам какво беше. После ще го видим. Ето във втория етаж, като тук няма нищо. Това е банята. Насам е хола. Спалнята. Тук е нещо на това на детето, а тук е стаята на голямата кака. И чао от мен, после ще кача ново видео.